Здравейте, приятели! Вие сте с предаването Fit and Fashion, а аз съм Злати Димитрова. Както ви обещах, в първият ни епизод аз ще бъда вашият путеводител в света на спорта, здравословният начин на живот и ще ви покажа как той може да се превърне в мода. Още в миналият епизод зачекнахме темата за легендите, които се носят за диетите на известните. Говорихме за пътя, по който минават, за да изглеждат перфектно. В днешното предаване ще обърнем повече внимание на модната страна на спорта. Темата днес ще е много интересна и показателна за това какви цели има всеки един от нас, влизайки в фитнес залата. И ако в театърът вечният въпрос е да бъдеш или не, днешният въпрос е да ти е удобно или да си в крак с модата. Благодарение на нашия верен спонсор Flair, аз специално не си задавам много въпроси. Сигурна съм, че вие като мен сте срещали какви ли не красноречиви мнения относно спортните екипи. Дали да са по-предизвикателни или фитнесът не е място, където да показваш гардероба си. Забелязахте ли, че водя Fit and Fashion със спортен екип? Дори още да не сме стигнали до днешната доза упражнения. Има причина за това и след малко ще разберете каква е тя. Първата – малка доза мотивация. Дрехите вече не са просто парче плат. Те влияят на настроението ни, подчертават нашата идентичност и ни помагат да покажем най-добрата версия на себе си. Обличаш ли спортен сет, който ти харесва, се вдъхновяваш по-лесно да тренираш, поемаш ролята на атлет. Мозъкът ти подсъзнателно усеща, че тези дрехи са сложени с точна и ясна цел и тя трябва да бъде изпълнена. Точно заради това много специалисти съветват да обличаме спортния си екип по-рано преди тренировка, ако имате проблем с мотивацията. Ако искаш да почерпиш вдъхновение за стил по време на тренировка и за свободно време, може да последваш мен и Code Fashion TV в Instagram само с един клик. Второ, удобството и стила. За щастие живеем в свят, в който модата се развива с огромни и бързи темпове. И почти всичко е достъпно, дори и с няколко кликвания на телефона. Производителите на спортни стоки са забелязали растящ интерес към този тип облекло, защото наистина все по-често спортът е тенденция. Спортните брандове са се развили достатъчно, за да знаят, че не трябва да жертваш удобството си за сметка на външния вид по време на тренировки. Много хора не са наясно какво би било добре за самите тях и тренировката и избират облекло, което им пречи. Една от най-известните и удобни дрехи за трениране е анцунгът. Но дори и той не може да бъде подходящ в някои случаи. Например, когато не позволяваме достатъчно движение или прекалено дълъг и така се закача за уредите. Ето как облеклото ни може да създаде повече неприятности, отколкото ползи. Фитнесът е мястото, където може би най-много ти трябва самочувствие. Потиш се, правиш упражнения, които не винаги си сигурен дали са правилни и често изглеждаш по-странно, отколкото би желал. Кой би се чувствал уверен в тениска, която имаш от 5 години и вече започва да се къса? Комбинацията с ярки цветове и класически модели предава допълнителна свежест на сезона. Облеклото ви трябва да бъде приятно и удобно. Ето и няколко съвета как да си подберете подходящите дрехи за фитнес. Правило номер 1. Тренирайте с червени дрехи. Смята се, че червеният цвят стимулира и дава енергия. Затова и тренировките ще ви бъдат по-ефективни. Правило номер 2. Вземете си гети, като гетите трябва да са съобразени с цвета на спортните маратонки и клина. Особено при вас, дамите, съчетаването на цветове носи и вътрешна удовлетвореност, спокойствие и радост. Оттам се увеличава и самата ви мотивация. Изберете стегната и лъскава материя на клина. Блузки с къс ръкав, особено ако са направени от материя Dry Fit или друг подобен материал, който позволява на тялото да диша. Аз съм Злати и вие гледате Fit and Fashion. Вече изровихме от гардероба най-подходящите дрехи за тренировка. Надявам се, че сте доволни от резултата.
Сега е време да ви покажа няколко упражнения. Загрявам 5 минути на пътека. Клек с дъмбели, 4 серии по 12 повторения. Раменни преси с дъмбели, 4 серии отново между 8 и 10 повторения. Гъвани за бицепс дъмбели, 4 серии, 8 до 10 повторения. Кикбек за трицепс, отново с дъмбели, 4 серии между 8-10 повторения. Повдигане и събиране на крака от лек за долна част на корем, 4 серии между 15 и 20 повторения. Крънч коремни преси, 4 серии по 20 повторения и последното упражнение – странични коремни преси, 4 серии, отново по 20 повторения. Здравейте отново! Ако сте спестили тренировката ми, цъкайки в Инстаграм, може отново да се върнете там и да последвате профилът ми, където ще намерите всичко, което пропуснахте до тук. В днешния епизод на Fit & Fashion се спряхме на облеклото по време на тренировка и как то може да помогне да бъде по-ефективна. Както знаете обаче, освен тренировки за перфектна фигура, не трябва да забравяме и правилното хранене. Днес ще обърнем внимание на една изключително нашумяла напоследък диета, която направо се превърна в мода сред хора от всякаква възраст, пол и професия. Кето диетата, която предполага много ниско и никакво количество въглехидрати, за сметка на мазнините, които се поемат в големи количества, за да обезпечат дневните енергийни нужди на организма. Тялото започва да използва кетони. Тази диета изисква много специфично влизане и излизане, понякога съпътствано от много неприятно усещане за слабост, подобно на грип през първите дни. Недостатък е, че всяко нарушение може да ви изкара от кетоза и самият режим да се провали. Плюс е липсата на глад и сравнително лесното изпазване дори навън или при пътувания. Вторият епизод на Fit & Fashion е към своя край. А ако искате да ме видите отново, може да си пуснете код Fashion TV. С малко постоянство и желание, всеки от вас ще се здобие с уникални снимки за Instagram, но най-хубавото е, че ще изглежда така и наживо. Сега мисля да отида на пазар и после хубаво да изпотя новият си екип. Ще ви го покажа в Instagram, така че не забравяйте да ме последвате. Скоро отново ще бъдем заедно, а аз съм ви подготвила нова звездна тема. Много забавни и полезни тренировки, както и изненади за тези от вас, които ме гледат. Чао!